Добре дошли в новия урок за това как да заредите баланса си в акаунта си в NITOS Matrix, използвайки портфейла или Web3 опцията. Първо, трябва да сме свързали предпочитания от нас портфейл. В този случай използвам SAFEPAL като пример. Нека отворим портфейла, потвърдим връзката и след това можем да отидем директно в акаунта си в NITOS Matrix. Виждаме, че червеният бутон показва, че портфейлът ми е свързан. След това отваряме падащото меню в горния ляв ъгъл, където се намират всички функции на екосистемата, и избираме опцията зареждане на баланс. След това ще ни попита как искаме да направим зареждането с криптовалута или чрез портфейл. В този пример ще използваме портфейл. В този пример ще заредим 9 USDT. Важно, зарежданията чрез децентрализиран портфейл имат такса от 1%. Ако ще зареждаме $9, ще ни таксува 1%, т.е. 9,09. И това важи за всяка сума. Кликваме върху Плати сега. Първо отваряме защитената връзка с нашия дигитален портфейл, след което натискаме бутона Съгласен съм и впоследствие приемаме транзакцията. След това автоматично биваме пренасочени към персонализираното табло на акаунта ни в платформата NITOS Matrix. Транзакцията ще се обработва и след като бъде одобрена чрез смарт договора, тя автоматично ще бъде приета и балансът вече ще бъде начислен по нашите акаунти. Ще опресня страницата. Имах баланс от 10, а сега имам този наличен баланс, с който мога да направя всяка покупка в екосистемата на NITOS Matrix за придобиване на NFT колекцията Evolution of Mania.